Господи, мой Боже, източник на всяка сила и светлина, идвам пред Теб с покорно и открито сърце. Свят, пълен с несигурност и страх, искам да насоча погледа си само към Теб. Ти си моята канара, моето убежище и моята вечна надежда. Изпълни ме със седятия си дух, за да не властва страхът в сърцето ми и мирът Ти да пребъдва в мен всеки ден. Научи ме да ходя в Твоята воля с доверие и вярност към Твоите обещания. Небесни Отче, дай ми смелост да посрещам бурите на живота с надежда и търпение. Когато съм слаб, напомняй ми, че Твоята сила се проявява в моята слабост. Нека животът ми бъде дълбоко вкоренен в Твоята любов, за да устоявам, когато ветровете на изпитанията духат. Помогни ми да помня, че Ти си винаги с мен, в долините и по върховете, в мрака и в светлината. Господи Исусе Христе, Ти, който ходи по водата и успокои бурята, върви с мен по пътя на живота. Когато краката ми се разклащат, дръж ме с Твоята силна ръка. Когато самотата и тъгата ме обграждат, прошепни в сърцето ми: не бой се, аз съм с Теб. Нека Твоят мир пази мислите и чувствата ми, а присъствието Ти бъде моята ежедневна сила и утеха. Верни Боже, предавам плановете си, борбите си и бъдещето си в Твоите ръце. Води ме чрез седятия си дух, така че всичко, което върша, да прославя Твоето име. Направи живота ми живо свидетелство за смелост, любов и жива вяра сред този свят. И до деня, когато ще Те видя лице в лице, помогни ми да ходя смирено и вярно с Теб в светлината на Твоето вечно царство, в името на Исус Христос, моя Господ и Спасител. Амин.